Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното спортно предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. От днес светът е Олимпиада. Рано тази сутрин българско време с пишна церемония на стадион Маракана в Рио де Жанейро бяха открити 31-те летни олимпийски игри. В първия ден българското участие джудисът Янислав Герчев започна с победа и вече е 16-ти на финалист. За съжаление, двойката ни скул в гребането Георги Божилов и Кристиян Василев попадна в много тежка серия и утре ще гребе на репешажите, следват подробности. Пред около 40 000 зрители на прочутия стадион, организаторите представиха доста интересно шоу и така поставиха началото на първите игри, които ще се проведат в Южна Америка. Бронзовият медалист по маратон от Атина 2004 Вандерлей де Лима запали олимпийският огън, след като бразилската футболна легенда Пеле не присъства на церемонията. Преди 12 години Делима загуби златното отличие от олимпиадата, след като метри преди финала беше атакуван от ирландски отец. На откриването присъстваха около 50 държавни правителствени ръководители, както и президенти на много международни спортни федерации. На Олимпиадата в Рио участие ще вземат около 11 000 спортисти от 207 държави, а България ще бъде представена от 51 състезатели. По традиция, отборът на Гърция излезе първи на стадиона за парада на нациите, а домакините от Бразилия бяха последни. Знаменосец на родната делегация бе лекоатлетката Ивет Лалова, а в нея имаше състезатели по лека атлетика, борба, бадминтон, плуване, бокс, джудо и други, които вече са в Рио. Сред останалите знаменосци чака имената на легендарни спортисти като Майкъл Фелпс, Рафаел Надал, Анди Мъри, Луис Кола, Федерика Пелегрини, Каролине Возняцки и Сергей Тетюхин. В края на шоуто представители на 12 големи школи по самба участваха в церемонията, която беше препратка към прочутия карнавал в града. Янислав Герчев се класира за 16-ти на финалите от надпреварата в джудото, където бе победен от грузинеца Амиран Папинашвили. В гребането Георги Божилов и Кристиян Василев завършиха на четвърто място във втора предварителна серия на двойка скул за мъже от надпреварата и утре са на репешажи. Първият световен рекорд на най-големият спортен форум вече е факт. Сега продължаваме с футболната тема и успеха на родния ни първенец Лудогорец, който стигна до плейофите за влизане в групите на Шампионската лига, след като отстрани сръбския гранд Червена звезда. Последното препятствие пред нашите първенци е Виктория Пилзен от Чехия. Футболният ни първенец Лудогорец изигра отлично реванша от третия предварителен кръг на Шампионската лига. Срещу сръбския гранд Червена звезда и след успех с 4-2 се класира за плейофите на надпреварата. Днес разградските орли каснаха на Аерогара Варна в отлично настроение. Чувстваме се като победители, чувстваме се, че свършихме една работа и влязнахме през парадния ход. До момента, вие знаете, осигуряваме Лига Европа, в петък е жребия и ще направим всичко възможно отбора да може да играе в Шампионска лига. Ще видим в петък кой отбор ще се падне, надявам се така да е по-преодолим и да успеем отново да влезем в Шампионска лига. Радващо е, че победихме, показахме се като отбор, знаеме си възможностите и така гледаме напред. Надяваме се да изпълним целта, всички знаем каква е. С нощи с два мача стартира втория кръг в първата ни професионална лига. В двубоя в Благоевград Пирин, макар и трудно с гол в продължението надигра Локомотив Горна Оряховица с 2-1. Със същия резултат Дунав Русе пък излъга като гост Нефтохимик Бургас. Сега следват и отзивите от този двубой. Труден двубой. За нас абсолютно всички мачове ще бъдат трудни с оглед нали, нашето състояние. Моментно не можахме да влезем добре в мача. Имахме своите проблеми и това се отрази. Допуснахме леки голове, пропуснахме ситуациите, в които бяха важни. При 0-0 имахме така нелоша ситуация, при 1-0, при 0-2. Това бяха важните моменти. Първото време имахме голяма ефективност, от 4 положения вкарахме 2. Второто време видяхте чрез добрата намеса на Стоян Колев. Ако бяхме вкарали трети гол, мисля, че матча без да имаме излишно напрежение, ще имаме да го спечелим още много по-рано. Нови два матча от този кръг има днес. Съперници са Верея срещу Стара Загора и Лудогорец срещу Ботев. Ние пък се насочваме към последните вести от лагера на Черноморе, който в понеделник от 20 часа на стадиона в Каварна ще приеме състава на Монтана. Черноморе продължава по план своята подготовка за мача с Монтана във втория кръг на първа професионална лига. Двубоят е в понеделник, 8 август от 20 часа в Каварна и по този повод снощи наставникът Георги Иванов проведе тренировка със същия начален час на спортното съоръжение. Целта бе играчите да изпробват ремата настилка и да се адаптират към осветлението на стадиона.
В заниманието се включиха всички футболисти, включително и централния нападател Бакари, който вече е готов да запише първи игрови минути в новото първенство. Днес моряците проведоха и традиционното за седмицата възстановяване, а след утрешната тренировка се качват на лагер на национална спортна база Спорт Палас, където ще бъде определена групата за двубоя. Билети за Черноморе Монтана ще се продават в деня на мача от 10 до 14 часа на касата на служебния ход на стадион Тича и след 18 на стадиона в Каварна. Главен съдия на сблъсъка е Ангел Баялцалиев. По същото време пък юношите младша възраст на Черноморе, водени от клубната легенда Тодор Марев, започнаха лагера си Сливен с дворазови тренировки. Там те ще изиграят и три контролни срещи със своите връстници от Поморие, Берое и Лудогорец Разград. Юношите младша възраст на Черноморе, водени от клубната легенда Тодор Марев, започнаха лагера си в Сливен. Въпреки жегите, варненци вече проведоха две тренировки, като в тях успешно се включи и роденият през 2001 година вратар Николай Стоянов. Утре по програма моряците ще преминат тестовете за физическа издръжливост и ще изслушат лекторите за сирийския семинар. По време на кампа моряците ще изиграят и три контролни срещи със своите връстници от Поморие, Берое и Лудогорец. Тази формация на Черноморе ще участва и в първенството на елитната ни футболна група до 17 години, като на 20 август стартира с домакинство на Ботев Пловдив. Утре морската ни столица ще бъде домакин за 76-ти път на най-старото плувно състезание у нас – маратона Галата Варна. Сега ви предлагаме най-важното от пресконференцията на организаторите на тази надпревара. Предстои 76-тото издание на най-старото плувно състезание у нас – маратонът Галата Варна, който е част от съпътстващата програма, посветена на Седмицата на морето. Състезанието ще премине под патронажа на министъра на спорта Красен Кралев. Организатори на събитието са Военноморските сили на Република България, Община Варна и Плувен спортен клуб Черноморе. Повече подробности от председателя на Организационния комитет Коста Базитов, командира на Военноморските сили контр-адмирал Митко Петев и главния координатор на проявата Надежда Парушева. Да покажем, че Варна има достойно място на столица на спортовете, на фестивалите, на живота, който кипи. Усилията са огромни. Все пак средно около 400 човека е достигала цифрата, които са участвали. Е сериозно да приплуват 4 км, 420 метра. Финалът ще бъде оформен с коридори, които вземаме от басейна. Ще бъде направен чувал, който приключва на стълбичката за излизане от морето. В надпреварата с награден фонд 7000 лева могат да вземат участие всички жители и гости на града, родени преди 2004 година и по-големи. С парични награди ще бъдат отличени най-добре представителят се варненец, най-добрият пловец с увреждания и пловецът с най-много участие в маратона. Стартът ще бъде даден от нос Галата, а финалът е на втора буна. Оставаме на морска тематика с поредния успех на варненския спортен клуб Черноморе Бриз. Карина Маринова спечели титлата в клас оптимист на държавното първенство по ветроходство в Бургас. На държавното първенство по ветроходство в клас оптимист спортният клуб Черноморе Бриз Варна спечели нова шампионска титла. Донесе я Калина Маринова. Първенството бе в Бургас и в него участваха 94 ветроходци от 12 клуба в страната. Проведени бяха общо 8 гонки в трите състезателни дни. Следващо важно състезание за Черноморе Бриз е държавното първенство също в Бургас в класовете кадет, лазер 4,7 и 420. Подготовка за шампионата водят общо 16 ветроходци от Бриз под ръководството на треньора Даниел Николов и неговия помощник Светлин Попов. С участието на 140 състезатели от 8 държави, зала Млаус на Двореца на културата и спорта във Варна завърши 17-то издание на силният международен турнир по тенис на маса за ветерани, който бе организиран от клуба Морски дяволи. 17-тият международен турнир по тенис на маса за ветерани, който се проведе в зала Младост на Двореца на културата и спорта, приключи с много силно представяне от българска страна. В състезанието, където взеха участие 8 държави, сред които България, Турция, Румъния, Русия, Украина, Грузия, Индия и Китай, само в една възраст титлата не е с български адрес. В индивидуалното класиране първенци във възрастови групи до 30 и 40 са съответно Димитър Колев и Атанас Атанасов. Варненецът Тихомир Мирчев остави второто място за треньора на националния турски отбор Паата Пиршхавала в групата до 50 години. Коста Титев и Борис Червенков извоюваха първи места в групите до и над 70 години. Единствено във възраст до 60 години първото място бе отстъпено на Янчо Георги от Румъния. В игрите по двойки до и над 50 години победители са съответно Кирил Господинов и Атанас Атанасов и Росен Рачев и Янко Димитров.
Морската ни столица е домакин на още една спортна проява. Това е тенис турнира Pro-Am за купата на кмета на Варна, който се провежда на червените кортове на тенис клуб Черноморе Елит. Още по темата. През втория ден от тенис турнират Pro-Am за купата на кмета, който се играе на кортовете на Черноморе Елит в Морската градина, вече са ясни четвърт финалистите. Участват 37 двойки, като по регламент се играе в 3 сета, а главен съдия на надпреварата е Любен Чубанов, който ще ни разкрие повече подробности. Очаквам една от силните двойки, Тодор Енев и Сава Стойков, да стигнат до финала. Съответно, друга силна двойка е Валентин Димов с Орлин Попов. Също редовно последните години стигат до призовите места. Финалът на турнира ще бъде утре отново в 18 часа, а веднага след това ще се проведе церемонията по награждаването в присъствието на кмета на града Иван Портних. Това бе и всичко в днешното издание на Time Out. Очаквайте ни отново утре от 19 часа. От мен и целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.